Започваме с трета пленарна сесия, исторически аспекти на младежките събори. И както Величка Драганова удачно подхвърли, да се приземим малко от висшите небесни иерархии. Така че, за да не губим повече време, давам думата на Вили. Заповядай. Величка Драганова ще ви представи темата Младежките събори като метод за приложение на идеите, заложени в първите школни години на младежки културен клас. Драги приятели, добър ден на всички. Това казахме да се приземим малко от тези досега висши духовни разсъждения и да погледнем какво е ставало на физическия свят и как учителя реално е провеждал идеите си с своите земни ученици. Накратко може да се види за какво ще разговаряме днес в моето изложение. Искам най-напред да припомня това, което вероятно повечето знаят. Какви са основните етапи в работата, духовно-просветителната работа на учителя Петър Дънов в България до 21 година. Ето как мога да се представя. Учителят създава най-напред обществото за повдигане религиозния дух на българския народ и провежда годишни срещи на веригата от 1903 до 1915 година във Варна и Търново. През 11-та година представя графичния пентаграм на срещата в Търново. През 1912 година съставя завета и го обяснява на своите слушатели на събора. През 1914 година започва серията неделни беседи «Сила и живот» с първата беседа «Ето човекът», изнесена на 16 март по стар стил или 29 март по нов стил. А на 10 август 1914 година обявява началото на новата епоха. И ето, че в началото на 1922 година учителят предлага съвсем нов метод на работа за осъществяване идеите на всемирното бяло братство на Земята, като полага началото на окултната школа. Започва на 24 февруари с беседите в специалния клас и в общия клас. Няма да изяснявам тези неща, които се казаха много пъти. И изнася за една школна година 21 лекции в младежкия клас и 23 лекции в общия окултен клас. Скоро след като свършва учебната година, на 19 август 22 година, започва събора в Търново, на което основната гвоздия, така да кажа, на програмата е представянето на големия цветен пентаграм, сложен в молитвената стая в Търново. Освен това обаче, учителят започва да излага пред присъстващите идеята си за разширяване на школата извън столицата и слага началото на един широкомащабен план за създаване на окултни класове в различни селища на България. Като обявява каква е главната задача на присъстващите, на тези, които ще бъдат школни ученици. Учение и работа. И в една от беседите си, музика, работа и пост, той обяснява: всеки ще работи според своите способности. Програмата е наредена така, че да задоволи нуждите на всеки според степента на неговото развитие. В природата цъфти оная пъпка, която е готова. Това, което е темата на нашата конференция, той казва, природата го прави по този начин. Ако пъпката не е готова, тя не може да разцъфти. След това в следваща беседа той поставя много висока летва за тези ученици, които ще се запишат в специалния клас. Който влезе в специалния клас, той трябва да бъде образец на благородство. Аз наричам тия класове класове на чистотата. Ще покажем какво изисква новият живот.
Той препоръчва да се проучат лекциите от първата година, която е изминала, заедно с темите и упражненията, сложени в тях, и едновременно да се следят лекциите от втората школна година, която започва от есента. За целта на събора се избират така наречени кореспонденти от София, които се заемат да разнасят на време, да пренесат лекциите, прочетени от учителя в София. Набелязани са 33 населени места. Това, за съжаление, трудно ще се прочете отдалеч. Това тук са тези 33 града, в които трябва да се носят беседите. През есента на същата година стартира втората школна година с 31 лекции и 27 теми в младежкия клас, а след края на тази втора школна година учителя събира братята и сестрите от младежките окултни класове от цялата страна. Нека да направим добре разликата. Класа в София е около 80 души, така пише поне по материалите, които са отпечатани. Но представете ли си, дошли са хора от цялата страна, от тези създадени младежки класове, които вече са работили една година. Освен това, през 23-та година става преврата и в Търново събора е забранен, но вероятно учителят е приел, че в София няма да се забележи присъствието на по-голям крой хора отвън и събора се провежда успешно. Знаете, че лекциите са четени в салона на улица Оборище номер 14, а част от разискванията са се провеждали на изгрев, в кавички, така пише в отпечатаните материали. Това е местността Балчеровото, което вече са закупени част от земите, която е бъдещето селище Изгрев. Това, което всички разказаха, че участниците правят собствени реферати, активно обсъждат и вземат участие по всички теми. Аз няма да се спирам подробно какви са темите, само искам да сложа имената на тези, които са вземали участие, автори и присъстващи, в разискванията. Едната част са разискванията върху рефератите, а другата част са разискваните общи въпроси. С червено съм отбелязала имена, за които после ще говоря по-нататък. По време на тези разисквания присъстващите ученици от младежките класове в страната говорят за необходимостта от обща усилена работа по градовете, просветителска работа, да се четат и обсъждат на място добре издържаните реферати. В общите въпроси се разглежда идеята за създаване на новото окултно списание, в което да се отпечатват някои от рефератите. Това е списанието Житно зърно, което започва да излиза през следващата година с 10 книжки годишно. За мащаба на първия младежки събор можем да съдим от следното. В беседата си две думи на 2 юли вечерта учителя разказва как биха могли да се съберат средства за комуните, които в това време се разширяват от братята и сестрите. И задава въпрос: колко души сте тук? Залата отговаря: около 200 присъстващи в залата на улица Оборище. И после той прави сметката: 200 души по 300 лева годишно, ако отделят, ще съберем 60 000 лева. И на следващия ден и в другата беседа, първото правило, отново повтаря тази цифра 200. Значи ние можем да и се доверим, за да разберем какъв е бил мащаба на първия младежки събор. Знаете, че младежките събори стават традиционни до 30-та година и поглеждайки назад от 8-я до 1-я събор, виждаме, че това е още един
пак нов метод, работа на учителя в окултната школа, да направи отделни събори за учениците от специалните класове от цялата страна. Непосредствено да им даде своите напътствия и да слуша техните разсъждения. Накратко ще кажа само, че през 24-та година на втория събор само учителя чете лекции. Там няма отбелязани в материалите дали имало разисквания, дали се задавали някакви въпроси. Вероятно имало разговори, но те не са отразени, не са били записвани. На третия събор, интересното което е, той дава една обща тема на трима ученици. Една и съща. Всеки по свой начин да я развие. И отделно дава, знаете, там са 20 правила на учителя към ученика и 12 съпоставения върху разбиранията и живота на ученика. В края на събора всички активно обсъждат насоката и духа, в който се развива списанието Житно зърно, вече излизало една година с 10 книжки. Препоръката на присъстващите е в списанието да се поместват повече материали относно педагогиката. Другата разисквана тема през 25-та година е създаването на просветен фонд, с който да се подпомага, забележете, издаването на брошури и книги, които да пръскат новата светлина в популярен дух за онези, които са далече от столицата и не могат да служат беседи или да влизат в непосредствени разговори с учителя. Източник на средствата ще бъдат доброволните вноски на всички брати и сестри. Като втори източник на средства се посочва работата на братската печатница Изгрев на улица Веслец, номер 8. Това може да се види в изданието Седми младежки събор. Отдолу има написан адреса на печатницата. А правилната работа на този фонд, който събира средства, ще се следи от специална просветна комисия и на този събор се избират трима братя и три сестри от София. На четвъртия събор рефератите са 6, но трима от докладващите говорят върху темата за идеала на ученика, а другите трима – окултната педагогика в новото училище. В последната си беседа учителя говори пространно върху темата педагогически правила. По този начин той изпълнява желанието от предната година на присъстващите. А в 26-та година, както исках да добавя още, че финансовите въпроси през 26-та година ги отлагат от младежкия събор за общия събор през август. Но тогава се забранява от властите, това е преврата 23-та година и учителя свиква общобратския събор за първи път в София на Изгрева при още недостроения салон за беседи. През 27-та година на петия събор учителя чете 2 беседи, рефератите са 4 и те всички са върху една и съща тема – ние, учението и живота. Така отново авторите имат възможност да излязат и да представят собствените си разбирания и различни гледни точки по зададената тема. Последните три събора, 6, 7 и 8, са без реферати, но учителя събира редовно всяка година младите ученици, като им дава напътствие за личния духовен път на най-ентусиазираните в страната, бъдещите носители на новия живот. Тук съм дала авторите на всички изнесени от първия до петия събор, хора, които са участвали със собствени реферати по време на съборите. Някои от тези имена по-късно често се срещат като автори в списание Житно зърно и всички те са активни ученици от младежките класове от цялата страна и са участници в съборите. А публикациите са още една нова творческа изява на тези млади ученици.
Мога накратко само да съобщя, че през първата година Георги Томалевски участва с 14 статии в Житно зърно. Добран Гарбалов с 5, Паскалев с 3, Кадиев с 3, това са материали отпечатани в списанието, Пампоров с 2. През втората година в списанието активно пише Боян Боев, публикува 6 статии, продължават да публикуват и посочените автори, появяват се имената на Борис Николов, Георги Северов, Стоян Русев. Така до тук накратко разгледахме изявите по време на младежките събори в най-общи линии. Но факта, че през лятото на 21-а година на първия събор се събират внушителен брой млади хора, 200 души, показва, че системата за организация на школата, предложена от учителя през 22-а година, е заработила почти веднага и още същата есен на 22-а година, вероятно вече са били оформени и младежките класове по градовете. Как са били възприети заложените от учителя форми на работа от братята и сестрите в тези градове, далеч от столицата, колко добросъвестно са работили новите младежки класове, как са изпълнявали работата по задаваните в лекциите теми и упражнения, дали новите ученици са се стремили да прилагат строгите правила на школата в отношението си, какво е било значението на съборите за тях. На тези въпроси ще се опитам да отговоря с примера на младежката група в град Ямбол, като разгледаме хронологично някои запазени писма и документи от това време, запазени в личния архив на Георги Драганов, роден 1900 година, починал 1976. Той е роден и израснал в град Ямбол, последовател на идеите на всемирното бяло братство от ранната си младост до края на живота си. Накратко ще кажа няколко думи за него. Той завършва гимназия през лятото на 22-а година, на 21-а годишна възраст. Учи в Ямболското петокласно смесено педагогическо училище и веднага есента отива учител в едно от ямболските села. Мога само да отбележа, че заради Балканските войни и Първата световна война мъжете са били мобилизирани в армията, голям брой от учителите също са били мобилизирани, а младите момчета са отивали да работят, за да помагат семействата си, които са останали без бащи. Затова занятията редовните се възстановяват едва към края на 17-та година и високата възраст 21 години може да се обясни с това. Така, сега в едно съобщение на това педагогическо училище за учебната 21-22 година, публикувано в местния вестник Тунджа, освен сведенията за броя и успеха на учениците, е поместен списък с заглавие на 19 реферата, прочетени през учебната година в училището, заедно с имената на учениците, които са ги изнесли. В списъка могат да се видят имената на 4 съученици на близка възраст, всички известни по-нататък през годините, като последователи на учителя от град Ямбол. Георги Драганов, Георги Певчиев, Кирил Кръстев, Възкресен Анастасов. Може да видите и темите, те са интересни. Нямаме сведение от кога точно те са били запознати със словото на учителя, но от тези теми, които се виждат, техните реферати, можем да заключим, че това са млади хора с пробудено съзнание, с широки духовни интереси и вероятно те вече познават словото на учителя. Естественото място, разбира се, на тези млади хора е било да бъдат между първите членове на сформирания през есента на 22-а година специален клас в Ямбол. Отговорният за града кореспондент, който трябвало да принася изнесените беседи, е бил Тодор Попов, по това време завършващ стоматология в София. Лекциите на втората година редовно са били доставени на време, но вероятно
беседите от първата школна година, вече отпечатани, са били известни за тях, но ние не знаем в каква последователност учениците от младежкия клас са ги изучавали. Сега, първото по време запазено писмо в архивите на Георги Драганов е свързано с работата на младежката група. То е на Методи Константинов. Изпратено от София на 29 април. Това, вероятно, може да се прочете на пощенския печат на плика. Съдържанието на писмото не е лично, макар че е адресирано до него, а на гърба на плика се чете приписката за младите братя, т.е. до съществуваща вече младежка група в Ямбол. Той в писмото си е подбрал интересни цитати от словото на учителя, а в заключение завършва с думите: за да можем да бъдем синове на новата култура, трябва да започнем от земята, следвайки светлия път на мъдростта, и ще се стремим към светлината. И най-отдолу, тя е по-едро написана, има приписка: пишете, скоро ще има младежки събор. Топалов ще ви съобщи МК инициалите му. Така разбираме, че това е първата информация, която достига до ямболската група за предстоящия младежки събор. По-късно са били получени поименни покани за събора. Ето ви сега следващото. Това е поканата, която намерих в архива на Георги Драганов. Вдясно е оригиналният документ, който е леко оранжево-жълтакъв. Такъв не се чете хубаво, но тази част сме отделили увеличена, за да може да се прочете, че е изпратена лично до него. Предполагаме, че в София помощниците на учителя вече са имали на разположение списъци с състава на младежките групи по градовете, за да могат да изпратят такива покани. От тук, ако се прочете целият текст на поканата, ще се види, че има известна разлика с това, което се провежда в София през лятото. Например, тук има писано, че Стоян Джуджев ще има доклад, той не се осъществява. Има предвидена сбирка на сестрите, за която също няма нищо написано в материалите. Ето отново за това одеве ви казах, че съм подчертала тези имена. Драганов, Тахчиев и още веднъж, които вземат активно участие в разискванията. Искам само да отбележа едно пожелание на учителя от вече толкова известната и разглеждана беседа «Разцъфтяване на човешката душа». Той казва: сега моето желание е да имате съдействието, благословението на цялото всемирно братство, благословението на Христа, да имате любовта Божия, да бъдете носители на новото учение. Ето това са думите, които вдъхновяват тези младежи, идвайки от провинцията в София и слушайки непосредствено. Сега можем да видим, че това е вдъхновило учениците. Аз няма да оставям тази. Така, ето какво се случва през есента на 23-та година. Започната една тетрадка. Явно вдъхновението е послужило за усилена работа като окултни ученици, и Георги Драганов започва да преписва всички лекции последователно от първата школна година, много старателно. Може да се види на края на тази първа беседа, че той започна от преписването на 8 август 23-та година. Има и други тетрадки от следващата година. Но по-важното е сега, че
Така. Следващата запазена тетрадка в архива на Георги Драганов е тази с развитите теми от няколко първата година. Има голям брой теми, 16 теми от първата година, от общо 21 зададени и по-нататък от следващите години. Мога само да покажа ето това като пример, колко старателно са били преписвани на чисто развитите теми. Това е една от тях, от беседата от 22-а година, доста дълга, на две големи страници написана. Добре, само за секунда. Така, това, което искам да отбележа всъщност, за да покажа и това е лист с записани упражнения. Ето едно писмо, запазено от Георги Тахчиев до Георги Драганов, в което се вижда, то е дълго, 8 страници, началото и края на това писмо. А тук съм извадила извадки от първото писмо, което пише Георги Тахчиев до Георги Драганов. Брате мой, при спомена за теб и скъпата група, мъка ми обзема, че малко писмено общим, за учителя Дънов и неговото голямо значение за века и за самите нас. Ревностните изпълнения на словото на учителя ще развият чудотворни сили. Всички трябва да обърнат особено внимание на личността на Петър Дънов. Във второто писмо на Георги Тахчиев, той обсъжда едно предложение на Георги Драганов по време на разискванията на Първия събор, освен списанието Житно зърно, да има и някакъв лист тип вестник, в който да се изнасят още интересни исторически сведения. Но Тахчиев казва, аз бих те подкрепил, но ако нямаме средства и не си готов, по-добре приложи усилията си в подкрепа на новото списание, там ще бъдеш полезен. В следващите години, това е документ, с който се виждате, 25-та година той идва в София да бъде студент. Като студент взема участие в работата на младежката група, слушат всички лекции и сътрудничи активно на списание Житно зърно. Ако това може да го прочетете, това е една реклама за съдържанието на списание Житно зърно, която той публикува в Ямбулския вестник и казва, за напред четвъртата годишнина ще се разглеждат въпроси от областта на религията, философията, на основата на окултизма и християнското учение. И всичко това разгледам да подчертая окултната основа на идеите. И преди всичко ще се стреми да изнесе новото учение. Като накрая се отбелязва, че той е станал администратор на този на списанието Житно зърно. Мога да кажа само още няколко думи, че през тези години, докато е следвал в София, той публикува 3 статии в списанието. Ето, дала съм по-малко откъси от тези. Това е първата статия, публикувана 25-та година, през втората годишнина. Една стъпка навътре и това, което е важно, казва, окултизма, за който започна да се говори в България, създава хора. Той ще научи хората да погледнат навътре в себе си, да направят една стъпка към душевния си живот. Във втората статия, публикувана на следващата година, музиката в живота казва, ако пеехме повече, не бихме създавали условия за зли дела, можем да направим най-голямото добро. Трябва да пеем повече, за да трансформираме тъгата в радост. И в началото на новото, през 28-ма година, говори за новата култура, която дава свобода и любов, която имаме към близките си. Най-накрая искам да направя общото заключение от това. От изложеното дока можем да потвърдиме това, което казах в началото,
Действително, следващите етапи в последователната работа на учителя за прилагане на новото учение, това са школата, младежките събори, списанието Житно зърно. Отчетливо се забелязва как семето посято от учителя сред неговите млади ученици, имената на тях, които споменахме, дава своите кълнове отначало чрез школата и твърде забележимо чрез младежките събори. Това са хората от поколението, родено някъде в началото на 20 век, израснало в годините след Първата световна война. Активната им работа по време на съборите, прякото възприемане на словото, непосредственото общуване с личността на учителя, черпайки направо от извора, всичко това ги е вдъхновявало да творят и да навлизат в новия път с устрем. Това вдъхновение ги ръководи през целия им жизнен и творчески път. Учителя е откърнил това поколение в младежките класове. Те стават сърцевината на Всемирното бяло братство в България, разраснало се през 30-те и 40-те години на миналия век. Те съхраняват неугасващ факела на водещите идеи, завещани от учителя – любов, мъдрост, истина, правда и добродетел, съхраняват ги през тежките години на народната власт, за да го предадат на следващото свободно поколение – тяхните по-малки брати. Благодаря. Благодаря на Вилича Треганова. Ако с няколко думи, докато се подготвя за следващия материал, само да обобщя това, което чухме, сестра Виличка направи първо един обзор на всички младежки събори, сложи акцентите както на беседите на учителя, така и на темите, които присъстват в различните години, но смея да подчертая нещо изключително важно, което не е било обект до този момент на изследване, а именно младежки и специален клас, както е по-точно да го назоваваме, както вчера се спомена, не е бил обект на изследване извън София. Това е първият опит и аз мисля, че сестра ще го подготви в печатен вид, за да можем всички ние да го четем, да го следваме. Има много материали. Така че още веднъж благодарим за този съвсем различен рекурс. Да, сега.